правиш? Какво искаш да работиш? Сега имаш някакъв бизнес. Разбирам, искаш да си адвокат ли, юрист ли? Какъв ще бъдеш? Ами аз на въпроса по начина, по който ми го задавате, аз вече трябва да се обръщам с вас като мамо. Мамо. Но аз си лично мой въпрос е как ще, нали, ще си развивам бизнеса или как ще, дали ще продължа с адвокатство. Още съм в дилема. Смятам да продължа с ученето, искам да завърша докторантура по право.